Какво става YouTube? Аз съм Газара. Днеска ще е втори епизод от оцеляването ми. Значи, не знам дали го показах, това направих, тук служих, реших да бях тук. Значи, да обясня сега, няма да правя много интересни неща, поради една причина. Значи, нямам рейс минимап и да знам, страх ме да не се изгубя. Мисля да направя една ранкирка, ама няма да сега, не знам, ще го направя някой друг път. Погнали, лекичко, така, нямаме кол, само че ще вървим за кол. Значи, само да се върнем за малко. Да не повярвате, имам много малък лак. Значи, какво ще слагам, къвко съм. Някъде ми ще мина. Да, там май има школа. Да, има. Трябваше да вземем май малко пръчки. Съжалявам, че не говоря, просто няма какво да кажа. Сега ще е много по-добре като снимам, защото се преместих в YouTube, в VBOX има някакви определени кабайти, какво беше мегабайти. И постоянно се коментира там, докато тук е бах ти кефа. Бия малко пресета. Така. Значи, тук май паднах вчера, докато не снимах и май фейлнах. Не, беше някъде тука. Съм сигурен. Да, ето тук някъде фейлнах много жестоко. Малкото умря, но не умрях. Няма значение. Така. Живея. Да, знам, тук живея за сега. Чакайте, че паднах тук на дискове. Така, тук съм. Ще живея в това село за сега, защото не знам нали ще се разбивам после като стане много. Като си изтегла рейс минимапа или пък зелен или зон, да знам, ще видим. Само че е това. Мисля да го направя ей така. Това е нали. Сега ще направя факли и ще ви обясня някои неща и мисля да спирам клипа. Така. Оп. Ще съм ги направил. Няма значение. Значи, нещата, които ще ви обяснявам са, мисля да правя поредица. Който види този клип, моля да гласува поредица в пак на Майнкрафт, само че в сървър, нали? Миналия клип мисля, че го казах, първи ми клип. Само че искам да ви питам вас, дали да правя или не. Ако някой иска, значи ще му дам скайп за връзка и ще снимаме двамата. Аз ще снимам. Той няма да се занимава с нищо. И още какво да ви кажа, няма какво да ви кажа. Да, мисля тази поредица да не е някаква малка с 2-3 епизода. Мисля след като си намеря рейс минимапа да видя как се сваля. Нали, знам как се сваля, просто да видя дали го имам. И като си го сваля, полагна и вече ще се развивам много яко. Опа, истина. Де, мангалчето. Помачка градинката. Няма нищо. Така, чакайте само се не спим. Няма какво ви казвам. Тук си един пич, беше много надъхан. Айде снимаме. Му казах и, не, на мен не ми се снима. И аз много се бесих и викам, после няма да включвам, нека такива, бе. Поскарахме се, защото той е много надъхан и като стане дума ли за това и той се отказва.
Мисля от следващите епизоди да има въпрос за видеото, нали, аз ще го задавам, защото изобщо не ми се занимава да слагам интрата, прости и такива. Ще го задавам и ще си кажа моето си мнение, нали, примерно, любимата ми сладко, примерно, като KitKat, някакви такива. Ама, те знам, ще вия и това мисля да този клип, защото не знам колко стана към 5-6 минути и това беше от мене. Довиждане!